А сега искам да ви демонстрирам попълване на номенклатура на варианти операции. Първо за целта трябва да добавим ново изделие, което започва да се произвежда в компанията. За целта позиционираме курсора в табличката вид изделие. След това с стрелка надолу попълвам новия вид изделие, което да бъде панталон. Запомнянето на записа става с преминаване стрелка надолу или нагоре. Другото, което искам да ви заостря вниманието, знака на индикатора на самия запис в момента е звездичка, което означава, че още не е записан записа. Записвам с стрелка нагоре. Знака вече е стрелка, което означава, че всичко е наред и новия запис за вид изделие панталон е добавен в базата данни. За панталон попълвам нови възли. Възел 1 и възел 2. Продължавам нататък по номенклатурата. За възел 1 искам да добавя операциите. Въвеждам само операция 1 и операция 2 за възел 1. Вече са въведени операциите. Последната стъпка е описване на варианти операции за операция 1, тая, която е позиционирана. Въвеждам и втори вариант. След това задължително на вариантите трябва да посочим оборудването, с което се работи, разряда и засеченото нормо време. Компютъра предлага разценка 00769. Точността е 6 разряда след десетичната запетая. И съответно за втория вариант операция по този начин попълнихме набързо номенклатурата за варианти на една операция. Операция 1, където има два варианта.